Твой ден се завръща след рекламите. Комисията за защита на конкуренцията спря инициативата на Министерство на икономиката за по-ниски цени на храни от първа необходимост. Идеята на ведомството беше на информационно табло всеки участващ магазин да отбелязва най-евтините сред 50 продукта от малката потребителска кошница. Отказаха се категорични, че предлагането на храните на занижена цена ще ограничи конкуренцията между търговците и ще наруши принципа на свободна стопанска инициатива. Министърът на икономиката заяви, че кабинетът ще продължи да търси решения за по-ниски цени. Вижте повече. Това, което трябва да кажа, е, че ние всъщност от тази си инициатива да постигнем по-добри цени за потребителите няма да се откажем. Трябва да подчертаем, че и самата кампания е доброволна, първо. Второ, самата кампания не задължава една или друга верига, която се включва в нея, да спазва определени тавани на цени. Това, което ние всъщност създадохме, е една основа за конкуренция. Връщаме се в студиото. При мен вече са Адриан Николов от Института за пазарна икономика и доцент Огнян Бойоклиев, Институт за икономически изследвания към БАН. Здравейте, господа. Здравейте. Дайте сега да влезем да се опитаме. Първо, какво се опитваше да направи Министерство на икономиката и след това ще влезем с отговора на КЗК, господин Бойоклиев. Ами, това е европейска практика от лятото, началото на лятото и от миналата година есента, когато беше много голяма инфлацията при храните. И да кажем, аз съм изследвал и работим заедно в нашия институт с френски колеги. Във Франция имаше една подобна схема. 100 цени, замразени за 100 дни, като това се прави, нали, Министерството е посредника, това се прави с производителя, с търговеца в случая веригите. И наистина има такива специализирани етикети, където пише, че това е по тая програма. На вратата на магазина има там и се знае, че той работи по тази програма, но сега вече инфлацията наистина се успокои, наистина е голяма, но не е чак толкова шокова, каквато беше, когато почна конфликта. Нали? Сега, доколкото разбирам, доцент Бойоклиев, вие сте по-скоро за това нещо. Нещо ми подсказва, че господин Николов ще бъде на обратната теза. Не, аз по-скоро съм неутрален. Мисля, че по мне е сега момента. Това беше за преди 6-7 месеца, но няма лошо и сега да е. Като цяло тя мярката не е чак толкова значима, че да поляризира мнение всъщност. Някак си все около един и същи подход се танцува някак си, когато говоря за тези мерки за цените. Тъй като трябва да напомним на зрителите, че пролета се пусна един портал, който се казва FoodPrice.bg, който постигаше горе-долу същото. Там отново на... Не, там говорихме обаче за цени на едро. Ами не само. Там въобще веригите бяха поканени. Те продължава да действа. Той към същото министерство. Е, очевидно не върши работа. Аз не познавам човек, който да влиза в тези усетия си информира. И да ходи да бъде. Аз даже така в подготовката за разговор днес влязох, за да проверя дали е жив още или дали се поддържа, но се оказа, че все пак го има в интернет. Но това са някакси все подхода. Винаги се таргетират веригите и винаги някакви стоки от първа необходимост, като по-скоро мерките са палиативни. Тук като че по-скоро стърси информираност, информативност, а отколкото някакво по-грубо така намеса на пазара на хранителни. Добре, стоки. Вече решението, по-скоро от съвета на КЗК, влизаме в него. Нарушава ли се конкуренцията по този начин? Нарушава ли се правото на стопанска инициатива? Нарушава ли се правото на ценообразуване на отделните стопански играчи в тази ситуация? Ами на мен по-скоро ми струва, че тук КЗК реагира, че не е питана по въпроса, отколкото на практика се нарушава с нещо. Тук много някакси много малко стоки се засягат. Много малко част от пазарните играчи, тъй като трябва да напомним, че тук много цвета само веригите, които концентрират по-малко половината от търговията на дребно. Тоест на практика половината пазар оставя цяло незасегнат. Значи, моята информация, аз се опитах да го намеря това становище и не го намерих, че министъра ги е попитал, но това не е, това е становище по-скоро на юридическия отдел на КЗК. Доколкото знам от така неофициални контакти, които имам, дори няма подпис на председател и не е минало през комисия. И това, ако е така, ако наистина те така мислят, значи те не познават законодателството. Виждаме в момента сайта, за който си говорихме преди малко. Да, сайта съществува, жив е, дава информация. Ами да, но много цени са актуализирани на практика. Те дават цени към всяка следваща седмица, но по-голямата част от нещата бяха актуални към средата на лятото. Може би тогава така, хората, които поддържат сайта, загубили интерес към него и са преценили, че няма интерес към този инструмент. Познавателно. Сайтът
Сега никой няма да влезе, както казахте вие, в сайта и да тръгне да търси магазина, където е най-евтиното. Но той има това, че трябва да се осветлява инфо и да има повече информация. Предишния разговор слушах. Това е повече от ясно. Нали? Ние сме подписали, ние сме страна. Нали, приели сме директивата на Европейския съюз от там различен превод от нивата до вилицата или от нивата до масата. Там трябва всичко да се проследи, включително и цените. Какви компоненти, откъде. Добре, да, ама замразяване на цените, въпреки че се води... 25-та година, въпреки, че се води доброволно от страна някаква договор, договорка между власти и търговски вериги, замразяване на цени на практика означава таван на цените. Продължава да таван на цените, това е нещо ужасно. Никъде в Европейския съюз, нито една страна, с изключение на Унгария, нямаше... Заговоря за хранителните... Каква е разликата между замразяване на цената? Днес цената на нещо на продукта Хикс струва 2 лева. Аз като го замръза на 2 лева днес, за 100 дни, това значи, е таван на цената за следващите 100 дни. Тук е разлика, че това е доброволно. Значи това е търговец заедно с производителът, защото той трябва да гарантира количествата. Нали? Казва, ето френския модел, който беше, когато тръгна олиото, там и още другите продукти, казва така, за 100 дни, 100 цени, които ние ги замразяваме. И в момента, в който изчезне, те затварят магазина, чакат да се зареди, защото иначе може да стане пред... Вижте, преживявал съм го. Това да натискаш цена административно в условията на пазар е глупост и престъпление. Нали? 96-та година се опита нещо такова и то при друга държава, тя още беше тоталитарна с комисия по цените, и с какво ли не още, и с държавни магазини, и държавни... Това, и знаеме какво стана. Значи, за това няма смисъл да говорим. За таван на цените... А другото, което трябва да уметаме, и това другата че... идея там за размера на добавката, нали? Това са глупости. Не се прави така, прави се аграрна политика. В случая не говорим точно за ценови таван, тъй като вземе таван на цените, трябва да кажем за цялата икономика, че ограничаваме, да речем, цената на целия кашкавал, който е вече в търговската мрежа, до този таван. А докато тук се пак става дума за отделна стока и отново само в търговските вериги, като по-скоро идеята, доколкото аз разбирам, доколкото беше така ясно декларирано от Министерството на икономиката, е да се осигури достъп до определени стоки в опит да подпомагаме по-бедните домакинства. Тук по-скоро интересният въпрос за мен е дали това е най-адекватният начин. Ма това не се прави през социална политика. Именно. Натам щяхме да отидем, че по-адекватното е по-скоро да се идентифицират наистина социално слаби домакинства, които имат проблеми с покриването на своята базисна необходимост, чисто хранителна или пък енергийна, както в момента тече в така, друга тема този спор. Нашите изследвания... И да се подпомагат. Говоря за Института за икономически изследвания, точно това говори, че трябва глупава политика е да правиш политика на евтини храни. Това значи на некачествени храни. Нали, тогава отиваме до рецептите и до това. Храната трябва да е качествена, а като е качествена, тя не може да е евтина. Нали, и тук е въпросът вече това, което вие казахте, да има социална политика. Защото ако говорим за тавани за качество, ти можеш да за ковеш цени на някакви некачествени продукти. Да разбереш. Добре, кажете ми двамата тогава, що се прави това нещо? Това няма да доведе до някакво ясно понижаване на инфлация. За мен е това политическо повече действие, но мен знаете ли какво ме смущава, че министър на земеделието говори едни неща, а пък министър на икономиката други, те не се стиковат, явно не си говорят помежду си. Защото министърът цяло лято говореше, че това да заковеш цените, а той все пак е производител, преработвател. Да заковеш цените на дребно е безсмислено и той няма да се занимава с това. Така че това са политически действия. Това не е, тук икономика много малко има. Със сигурност таймингът е изключително съмнителен, тъй като сме седмица пред местните избори. А от друга страна пък някак си местната власт не е много, много ясно и близко свързана с взимането на решенията на централно ниво. Тоест, да смятаме, че едно такова видимо популистско предложение би се пренесло директно в изборните резултати на участниците в това, което се нарича сглобка, а не коалиция, вече почти официално. И даже малко вероятно. Тоест, това е със сигурност част от обяснението, но по-скоро тук трябва да имаме преди все пак сериозните притеснения за влизането в еврозоната. Тъй като доколкото не сме видяли бюджета, може да говорим с още значен, по който ще изглежда дефицитът,
Но ценовите равнища ще вземат все по-голямо и по-голямо предизвикателство всъщност. Спазването на инфлационния критерий. Инфлационният диференциал между България и трите страни с най-ниска инфлация плюс-минус 1,5% остава твърде голям. Май месец до година, когато ще излезе конвергентния доклад, ние не може да използваме. Това е напълно невъзможно, няма изобщо дебат, освен ако наистина бъде въведен кратковременно таван на цените, както вече с началото на разговора споменахме. Това води до изключително деструктивни резултати, дори когато е много като Трамп, като беше оформен. Заслужава ли си нещо такова за размяна за членството ни в еврозоната? Тоест, еврозоната е изключително важна, но не по този начин. Като и то спрямо храните. Дайте си унищожиме земеделието, за да влеземе в еврозоната. Пък и не ще е временна мярка някъде, за няколко месеца. Не става с таван. Значи това става с аграрна политика. Ще видиш какво става, защо са високи цените, защо примерно 50% от млякото, което се влага в уж традиционния български земеделски продукт, бялото саламурено сирене, е вносно. Защото аз като търговец предпочитам да купя по-евтиното мляко отвън. Еми, да, да, говорим за качество, за здраве и така нататък. Ако не би ли трябва потребителя да бъде най-добрия регулатор тук? Се купува по-скъпо, ако трябва, но по-качествено. Еми, да, но тук става просто, че той не може да го направи. Значи трябва да се види да се. Това, което се прави, ние не трябва да откриваме топлата вода. Трябва да видим, ето, съседите ни. Аз не мога да разбера тая позиция на комисията, след като в Гърция го правиха, в Хърватия го правиха. Не са правили таван. В Унгария направиха тавана и изчезнаха някои стоки. Нали? Но правиха такъв тип политика, договаряне и най-вече помощ на да влезеш и да видиш. Защото, вижте, въпросът е, храната не е като тая чаша. Нали? Храната се произвежда 8 месеца, има сезонен характер, зависи от много други фактори. Нали, едно е качеството на един домат, който сега си го откъснал и си го сложил на масата от български традиционен сорт. Друго е да го транспортираш от 3500 км. Вече това е друго качество, друг тип. Ето такава политика трябва и трябва да седнат двамата министри на икономиката и на земеделието и да ги видят тия неща. Нали, да не се занимават с цените на дребно. А другото е социалната политика, но там аз не съм специалист, но трябва наистина да... Добре. По-важно е, според мен, от инфлацията е по-важно да се откъснем от това, че сме най-бедната страна в Европа. С най-ниски доходи. Говорим си за инфлацията. Пенсии. Дайте ми двамата по една прогноза. Първо от господин Ников за конвергентния доклад през май месец за влизането ни в еврозоната. Доколкото разбирам, над 8% ще бъде годишната инфлация в България към тогава, 3,5-4% ще бъде при другите държави. Прогноза, ще изпълним ли този критерий? Възможна ли е политическа сделка, както при Хърватия? Ами аз вече я дадох моята прогноза. Трябва да ми пречи, не гледаме не само годишната, но ще гледаме периода от юни 2023 година до май 2024, което ни дава някакъв шанс да се приближим, но да сме на процента половина, изглежда напълно невъзможно, особено предвид, че инфлацията в много държави от еврозоната спада много по-бързо от тази у нас. Доколкото особено видяхме много ясния сигнал на Австрия за Шенген, буквално вчера, това до голяма степен подсказва и как биха изглеждали преговорите за еврозоната. Тоест, очевидно продължава да има играчи в рамките на евросистемата и в рамките на целия Европейски съюз, като по-скоро са против България и Румъния да седят извън тези системи. Така че ще трябва нещо много сериозно да обещаем, което като че аз по-скоро не виждам коя е размената монета, кой е чипа, който българското правителство би успяло да предложи Европейската комисия, за да бъде направена сделка с тази Хърватия. Това не е само комисията, всички държави, членки, плюс Дания. Това е следващия проблем, да. Което всъщност виждаме в момента в шенгенския сценарий, тъй като комисията очевидно натиска ние да се присъединяваме в някакво непосредствено бъдеще към шенгенското пространство, но няколко държави, разбира се, участие и в плен на собствената си вътрешно-политическа ситуация, особено Нидерландия, ни блокират. Тоест, това е много по-сложен разговор, но България, като че наистина няма разменна монета, няма с какво всъщност да притисне тези играчи. Доцент Бълклив, с някои изречения? Сега, аз понеже съм секторен икономист, не съм макроекономист, по-друг поглед имам. Според мен е изгодно ние да влезем в еврозоната, въпреки всичко. И според мен ние влезахме в Европейския съюз с политическо решение, без да сме изпълнили редица изисквания. Така влезахме в НАТО и така ще влезем и в еврозона. Вижте, там вече сега се правя разлика между двете. Шенген е по-важен от гледна точка на секторите на икономиката. Там става въпрос за много голями средства, които ние ще икономисаме и ще получиме. И за интереси, защото минават пътищата по различен начин. Това вече добре, хората. Много ви благодаря.
Адриан Николов, Институт за пазарна икономика, доцент от Огнян Бойоклиев, Институт за икономически изследвания към БАН, ни бяха на гости. Говорихме си за инициативата на Икономическото министерство за доброволно разбиране с веригите за хранителни стоки, за поставяне на някакви, за замразяване на цени и за отказа на КЗ, по-скоро за твърдението на КЗК, че това ще наруши закона и свободната стопанска инициатива. Мисля, че стигнахме до извода в студиото, че мярката дори да се изпълни твърде закъсняла към този момент. Не е нужно.